Коридор номер 21. Много две мишени. Първата, доколкото си спомням, беше с 10 мм бойна зона. Така като гледаме, може би на 12-13 метра, нещо от този сорт. Коридор номер 22. Първата мишена отново е с намалена бойна зона. Далечната мишена пропуснах днес, тъй като ако се погледна от по-ниско има много треви, включително и клони. И чашката ми се отклони от някоя тревичка, вероятно и удари на вероятно 4-5 см над бойната зона. Коридор номер 23. Много две мишени. Ето и едната в средата. Ето и другата в средата. Общо взето трасето не е много сложно. Единственото, което би затруднило колегите, са малките обойни зони и ако някой е по-неспокоен, би могъл да прави пропуски. Ето в средата се вижда синята мишена. Няма спомен на какво разстояние беше, от сорта на 44 метра, примерно 45, както гледам. И следва последния коридор, задължителна позиция прав. Тук имах мал шанс днес. Първата мишена е, доколкото си спомням, на около 8-9 метра с 10 мм бойна зона. Ударих в ръбчето. Втората беше на 25-6 метра, ако не се лъжа, с 25 мм бойна зона. И точно преди да произведа изстрела ми спряха стрелбата, свирнаха за кой ли път. Между другото, доста проблеми имаше по трасето. Поне 12-13 спирания в рамките на кръга. И като ми спряха времето, ми оставаха 15 секунди. Общо взето изстрел го произведах последната секунда и бях близко до бойната зона, но за мое нещастие пропуснах и записах още 1-0. Ето така се придобива представа горе-долу колко е дълго трасето. Насипа и някъде в края на насипа, зад ъгъла, който се вижда, е първи коридор. Вероятно от порядъка на 200 метра трасето не е особено дълго. Коридорите са близко един до друг. Стреляме по двойки, тъй като хората не са много наети. Това го позволява, пести време, както някои знаят, други се досещат. Ами това е за днес. Свърши първи кръг, аз направих 43 точки. 43, защото 18-та мишена беше блокирала и нямам представа организаторите какво ще решат, дали ще бъде 0 или хикс за всички. Но 7 пропуска съм направил. За съжаление, 4 от тях от задължителните позиции. Това е утре пак.